Оказва се, че младите хора в България обичат книгите и уважават българските автори. Но професията библиотекар вече не е сред предпочитаните професии. Младите хора трудно се приобщават към професията, защото възможностите за реализация не са много големи и заплащането също е ниско. Колко е заплатата на един библиотекар? Заплатата на един библиотекар е около 400 лева. А при нас се работят хора с висше образование, компютърна грамотност и заобщо с добра висока квалификация. Около 40 деца от елитни училища на София получиха безплатна читателска карта за Американския младежки център към Столична градска библиотека.